PDG avait mais épisode 26, vous avez été une fille qui c'est quand suite que tu vas me faire des années parce que c'était une nice super tâche que épisode où ça va nous tabou c'est la table de pause ça nous a pris mal pour être bien comme en plus mais c'est pas fait de tout quand c'est que ça Рънбяге. О, студива е маняк. Леле, тук ще се сцепа тежко. Така. И пак има лесни, средни и труди, маняк. Направо ще се мъгя, нека става ГДБ. И колко съм много на хард секцията. Ще дисна, брат. Просто ще дисна. Така. Дай да видим каква това неш. Ще стани ва. Не забър се, защото много. Така. Така. Това се едно като геометр дъш! Чога? А, дабл джумп маняк. О, не си виждам от камерата. Спуснах звезда, маняк. Чага, чага малко. А, така дълго дъш! Спуснах една звезда, ама ниш. Опа се, че се бида. Така. Един скок. Един скок. Два скока. Маяк. А, тук не мога ме сцепите. Това изглежда лесно. Въпреки, че съм 100 дива и просто по-добре да изговарям, че е лесно, защото ще стане наистина много тежко. Сега не съм брат. Много тежко ще стане. 20 звезди. Толкова много не съм имал, бе. Това защото... сте плячка, бе. Чаба. А, не. Виж, че умрех. Значи, просто си забивам на едно место. Като... ама няма проблем в това отношение. Не мога му би ниш, освен ако не пропаднем някъде. Спуснах звездата, маяк. Е. Тук е 10-то. Оподучих ново нож! Аз мога да си смена топчето да ти кажа, защото съм установал от 100 000 години. Това значи да си изхъба звездите, брат. Ти знаеш тази работа, има някакви тук ключи идват. Мале колко скъпо нож! Ето е прогрес болс. А, това ми се отключи сега, ба такъв е то ръп. Чакай камбанка. Абе, може си купа деш от тия, ама кола си купим. Трябва да дозгледам. Хайде, то черп. Взимам маняка. Тай сега тук да ги жулим тия лесни нива. Ушки са доста лесни. Ебе, провериха се бъдилите, аз бях сигурен, че ще стане нож, още веднага от пето ниво. Говорим, че е лесно това, ама. Ох, добре. Нинджа убит. Леле, тук за малко се продижем да върти, защото се мелачка. Чога. Ме занимай с тия задима някак. Така, това е малко такъв олекотен прата ми смърт. По-олекотен епизод. Вот сега геометри дъжд ще го изпоцепи то отдел, брат, аз съм сигурен. Няма да има шанс срещу мен, аз съм убеден. Така си мисля, да не знам. Защото е доста десно. Добре. Ай, доста са по-къси. А така... тука ги... ой, жури, брат.
между две, затова правиш един скок, направиш ли два си омяма? Сбиеш ли? Ето да направиш два. Ето ти го момчето. Педачац. Ей, маняци, остана ми един изпит и ще подея бе, кво там? Ой, това ти изстрела. О, да какъв бусто е, маняк. Чога? Ей, не можах да взема това дъж. Добре. Тежки бустове. За малко. Готово. Не може, брат. Тук мрячката трудно ще настъпи. За момента е всичко, като е мъжката. Чага. Его изпустах това дъж. Тулести звезди. Да, много нож. Чага. Много точки. Ето го. Момчето стана. Окей, съм и тъшак. Чакай, маняк. Напарям се. Ще се напариш пуде. What? Тази да как се взима, бе? Това две подигравата и стане каква толска, маняк. Ей го пак. А, може го. What? Висти схеми, бе. Ти видели ми някакво отдолу. Това са някакви тъъъъшки шашми. Една това душ. Обичаваме се ми ушото. Видели? Ма някакви са тези схеми, бе? Това наш. Аз не мога да разбета какво наш. Ей, направо ги жука мате тук. Чега. Това е така почивка спрямо. Стиски кол свич, че напредно се да сбих. Чега, манек. Малки. Ей, го е бъл мъга звезда. Това ще да е задължително. Лека сурам. На тъжки лайна. Не, не знам какво има. Самия дъж, само една водичка, сутрешна. Се подквасил бъдчето. Чакай. О, боже. Двое скока те бе да петизим. Ето бе. Срак някакъв повсюдан домигач. Спуснах за зад, тук ще да стане и тази спуснах. Повсюдан домигач. Са да гледам дум, което скоро ще бъде, защото си купи тази път си думи търно, брат, не мога да повярвам. Просто не мога това ме първата купя да игра. Аз почи пари за ги няма да ме сбиеш. Да бъде, защото е такъв злочен палец на... Както върши това? Как изпускам звезди? По-головно. Маяк. Оп. Не забивай. А така... Много жалазен маняк, тук ги е жулието, възстоявам се, извезди всичко. Всичко е точно, чакай се. Ще бидем отгоре, бе, но съм тъп. Ах, как за малко да взема, защото не стрех да не пропадне мето и тая не можах да взема, защото съм тъп. Така. Просто ще пропадна маняк. Грам да не е с обидачка, изключено там в течалото. Виде ли бе, почнаха да се движат тия бе, ето, лека по лека ги емите, ще стоно пашки. Ей бе. Ама също всичко е толкова предвидимо, че ми се дриска. Ето брат. Всичко е... Всичко е много вкусно. Така. Първата ми умирашка!
Sugar. Ja, ein paar mal. Većina gosta diže blistite svini bletki. Tu kakagu na prih, nekako ne džubec. О, дава ти чекон, това да поиш от началото връща. Как ми някой долу като мезна хит люш. Чога? Ето бе. А 19-то вече тук виждам малко по-хот ги бит. Аз не знам колко са от лесния дел, мога вече сме в средния, ама... А, все още е много вкусно. Чакай сега. Тега. Така, предвидимо мое. Обичам аз. Чога? Вземи тия тулъсти звезди. Да ти обръщам най-гибенски точки. Чуга. Не идвай маняк. Така, ето ме 20 нива за 10 минути лут ли си? Това спада по 1 нива 2 минути. Ох, по 2 нива няма минути. Какво говоря съм за вчера се? Не мога да смета математически. Това ми е най-тежката. Най-трудния предмет. Чуга. Някакви пропадащи лайна. Представям си какви ще станат напред. Просто си го представям как се апгрейдва се по-тежко. Не кажеш, да, не, не пойду си бъде терапии, просто го знаеме. Стане хи по-тежко. Их, как изпоставих тая малка свиня. Взимам скандални точки. Минавам по преките пътища, където са точките. Ало бе, съм голем и тук това е за малко да ми я ушиба, брат. Ей, за малко бе, за малко бе. То бе, тулъстата задълзих. Така. Така. Ето пак бълст. Това какво? А, иска го да се кача. Нещо не видех от камерата, маняк. Тук някакви върш издигане, човек. Как си взех тук звездите и изпуснах. Пропуснах долу бъдилите. Мристи. Деца въртат. Чакай бе, небе, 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 небе. Дадох шиба на реклама и ще ви ушивам. Рекламата, маняк. Спио. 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 Хей, да му се нали. Не знам къде сме. Влезнахме ли в средото си окото? Трябва да знам задължително. Я чакай. Да предвидиме без... Тебе плюсът да предвиде. Точно сме приключили лесната секция, брат. Ето влизаме в хорот в средната секция. Че че бързо да говорим за харда, ама там сигурно няма да се добре нещата. В средната секция, брат, тук вече ще са пъзлични убеденци. Тук ще има друг привкус. Просто съм сигурен. Оп. Така. Така. Така... Така... Е, седна секция, това ба ти лесното, бъдик. Така. Това беше десно дъж. Така. Цак. Цак. Цок. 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 Това не може да го взема. Просто не може. Ела. Скандално ги я вцепвам. Нема шанс. Оти отдолу. Какво правите отдолу, бе, брат? Чага, ла. Ви въщ, аз не мога разбър. Ооо, повече нямаше да стъпа, веле. Защото стъпих на такова ръб, че ще си бях пропаднал. Е.
Indie para se todos jogar. Não é? Usa mal com manhoca. Se chama-me goi, não sei se dá toda a gema. Nem estou com stress. Eu te sou muito plocho, essa merda. Vídeo é que fala, pai. Vai lá, para ver se não vou assomar. Para ver se todos os meus do plocho. Monte cor, não, chumba. Ele está se vrt que se podučiš manjak. Ne bjag od mene. Počam zdi, kato ga udem tije glase, no. Това е Супер Марио! Да туда ж... Тухличките, маняк. Чакай. Бяка. Е, го пак. Ей, защото и двете се движат. Е, нямаше как тук да го. Да не се случи това. Трябва да по-прецизен. Ох, два пъти, бе. С какво гледам един път да скачам? Два пъти, като имаш за два пъти, два пъти ще скачаш. Ух. Ох. О, да, с тия движения вече малко ма напрягате, ама пак работата е хипер лесна спрямо ония гиби. Ония гиби бяха сгадал, мисля до 40 ниво и да спедеме. Сега при нагоре се движат, бе, и какви сте луди. Сте пълни лудаци. Ох, как се тихо долу да ми, защото съм вече умно. Всичко разбирам, маняк. Чакай. Добре. Ако спея 40-40, ще това е епизод, това е луда работа. Стико май съм минал 40 нива на един клип. Това значи пър скандал. Ух, съм малко бе и жули. Даже не взех звездата. Така. Ето го ме. Не, не. Бъдете спрямо класическия мод, това е много вкусно. Предостта нямам да ми купи вкусно това душ. Ох, запушва ми се носа. Неш. Така. Така. Ух, така и не можех да взема нещо. Запада горе, надолу, стига ба. Ще ме побъркате, бе. Ще ме подрискате. Чакай сега. Ух, за малко. За малко да не стане той нещо. Ух, за малко да се разцепа тежко. Ей, бате, как предът вече е много тихо. Ще се разцепа. Ей, те ще бидат отгоре, чое, нищо не. И тъй става. И най си изрази, моляк. Чога. Остават още 5 нива. Па те си казвам се такива... Аз дори епизод приключвам тоя дело. Това ще е най-лесното нещо, брат. В два клипа 80 нива ли съм там? Колко са 100? Аз 100 нива. Съм ги минал. Как ще се хвала и покясах, чакай малко. Трябва да се уточа, че има някакви менгеменски звезди. Трябва да ги взеба. Не, пак не можах. Пъде би дех отгоре. Ах, как бъде. И как не мога ги вземе, мей? Мъсни свини. Блецки. Чакай сега. Движеща се плочка. Чакай, маняк. Така. Ух, за малко бе.
как ме... Я въздигнах изведнъж и за малко да си стана да бъде подуча хелуинска топка. Човек, ма някак ще поставя 4 нива, да ги ми дам по-бързо. Ох, бях забил, че мога да минам през земята, брат. Просто бех забравен. Тук че това резко, брат. Резко ма вкарвате в някакъв филм, ама все още се справям. Резки геми. Как не мога да взема тия проклети звезди? Ей, ти видя ли го това? Пала някаква хакерска машина. Чога? Ох, малко ме и шиба. Брат, нямате шанс. Минавам мост 2 и пикачаме. Сме ми дали 40, брат, ти луди си. Ще дам 60, не може ми нямаме ми да се ще бъдам пак е неш. Не! Забрих схемата. Чакай, брат. Да, аз го цъкнах и не ме върна. Луд ли си, бред? Това се случваше и в класическия мод. Чакай. Така. А, той. Ооо, значи ме връща. Чакай, чакай, чакай. Ох, да бе. Ух! Така, ето го. Ето го, вкусното дъжд. Няма проблеми, брат. Чакай сега. Така, така. Как се движа, че ще дрисна. Така. Ох, чара. Поисход долу ще да си и шибалим, брат. Чакай. Дага. Стоя. Улеле, тук пак бек в тъжки ги би. Ето бе, ето, ето, ето. До тук ще е днешния епизод, аз направо ги разбих. Не мога да повярвам. Айде, чао бе.